Страхотно, пита Слънце, нали? Здравейте, аз съм Юлия. Ако никога не сте правили козунак, торта или тесто, това видео е за вас. Миналата седмица направихме воркшоп Пита Слънце и хора, които започнаха от нулата, успяха да направят това сами с мое ръководство на живо. И точно това правя аз. Обучавам хората от нулата, онлайн, чрез Zoom, стъпка по стъпка, докато се получи. Следващият воркшоп е на 29 март и ще правим козунаци. Дори да нямате никакъв опит, не е никакъв проблем. Ще правим заедно, ще работим заедно на живо и ще направите козунака сами с мое ръководство. Цената е 85 евро, а записването е до 28 марта. Ако искате да стигнете по-далеч и да се научите да правите торти, тогава може да се включите в моя интензивен курс. Това е 3-месечно обучение, в което ви уча от нулата. Работим заедно, изграждате реални умения. И като бонус получавате безплатен воркшоп за 3-етажна годежна торта, където ще правим тортата заедно на живо. Може да изберете да започнете с козунак, да влезете в отделен воркшоп или да влезете в интензивния курс и да се научите изцяло с сертификат. Рецептата за тази пита ще намерите в YouTube канала ми Simply Julia. Аз съм тук, ако искате да се учите и да направите нещо за себе си. А накрая ще видите и резултатите на моите курсисти, които повечето са от интензивния ми курс.